Хисаря, южната порта, камилите и част от крепостната стена. Хисаря, камилите. Ето тук са мои стоягите. Издигнато скеля. Обичат много да ги снимат такива, които правят ремонти. Тук са... На това място трябва да са казармени помещения за войниците. Средновекове, античност, късна античност. Обаче едно камъче, което не е от мястото. Ето и бялото. Голяма крепост е била. И важна на път за Филипополис. Хисаря, южната порта. Това трябва да са казармените помещения от западната страна на портата. Портата е отсреща по тази алея. Сега я правят в момента ремонт. Жилищна сграда, да. 4 век от новата ера. Големи квадри, явно на тях са стояли колони. Тук трябва да е стърчала някакъв детайл и колоната се е нанизала отгоре. Било залято с олово, някои желязо кръгло, с кръгло сечение. Останки. Една древна цигла, керамида. Доста богат човек ще е бил. Някои римски патрици. Този е по-ново време. Голяма сграда е била. Хода е бил вероятно от където минавам аз, да? Ето ги ходовите за помещенията. И вероятно на този проход трябва да имало и охрана на този богат човек. Ето ги. Тук са стъпвали колонки на тези четвъртите квадри. Керамика.
И е имало нещо нагоре изградено. Това трябва да е Питус. Той е останал. Не е изваден, защото ще се счупи. Ей го. Питусче. Това е едно от по-късен период. Са го ползвали за складови помещения. Този участък. Той не е да е само този. Това е имало сигурно още няколко. Огромно гърне, което е събирало, може би, над 1000-1500 литра вместимост. Със сигурност тази постройка е била огромна. Е, се забелязват помещенията вътре, също са големи. Ето също. И там по средата, нагоре е имало колони, 10, а може би и повече, но са били 12. От един край се забелязват 5 квадратни блока квадри и в тясната страна има по още един. От двете страни по 5 и в тясната страна 2, 12. Отиваме към минералният извор. Вероятно ще намерим нови възстановки. Преди година и половина, мисля, че снимах, или преди две, на това място. А, тук не може да се мине. Лента сложена. Разкопаваха насреща, където е тази арка. Арката тогава не съществуваше, те са я възстановили. Беше паднала на земята. Е, за тази арка става въпрос. И басейните. И една тръба имаше, където до ден днешен е функционирала с топла вода за оттичане на отпадните води. Тръбата някъде трябва да е вътре, за арката. Главният извор е насреща. Ето този сивият е по-наше време, по-ново време, а това с купола би следвало да е още по-старо. И на времето баните за тези дървета са функционирали. Сега нямам си на идея дали функционират. С минерална вода действие. То е нагласено да се огради. Тези четвъртите купчета, където са забити в зимата. Импровизирана пътечка. Хората обикалят, създадено на удобство.
сега са отпуснали пари.